Здравейте на всички! Правиме уебинар за въглеродните емисии, въглеродните сертификати, въглеродните кредити и всички тези неща, които на мен въобще не са ми ясни, но са ми любопитни и интересни, заради това, че по някакъв начин е метод за допълнително финансиране за хората, които правят по-правилно, смислено, екологично и щадящо земеделие. Отново сме с Agreena, датска фирма, която е много напред с тези неща. Включва се Алан, който се занимава с финансите, т.е. той ще ни разкаже за цялата финансова част и не се притесняваме накрая да му зададем въпроси, защото аз лично имам поне 20 въпроса, просто не са ми ясни нещата, така че давам му думата сега на Ренета първо да го представи, защото тя от България, но работи там в Дания с тях и така. Здравейте, казвам се Ренета и съм специалист по успеха на клиентите. Започнах работа за Agreena повече от почти година и се радвам да ви съобщя, че се разрастваме на българския пазар. И всъщност искам да представя и моя колега Алан, който всъщност ще ви запознае малко по-подробно с пазарите за въглеродни емисии. All right. Hi, everybody. Thank you very much for having me, and thanks for joining this little webinar. Veselin and Renata have asked me to do a little bit of a presentation on carbon markets. That is what I work with at Agreena on a daily basis. I have... Wait. I forget something. Здравейте, казвам се Алан. Радвам се, че се включим в този вебинар, за да ви представя финансовата част на темата. Работя в Agreena и с Рената сме тук и така, започвам. Yep. Thank you. All right. I will also run it. I will say a couple sentences and then I'll leave it to you to translate, Veselin, for everyone. Yeah, if it's okay, yeah. Good, but thank you for joining. Here's the agenda for the day. So I will do a very short introduction of Agreena, just for the people that don't already know about Agreena. Then we will talk about carbon markets. There are two main carbon markets, the regulated compliance market and the voluntary market. I will explain the differences. And in the end, we will talk about certificates. So that means buyers, who's buying certificates, a little bit about pricing and the demand, also the demand forecasted for the future. Така, на първия слайд ето този е за какво ще говорим днес. Това е въведението. Ще ви разкажа за пазарите, двата вида пазари, които са единия е свободния пазар, другия е такъв по-регулиран, така да кажа, може би от държавите, сега ще не разясни, аз не знам точно какво е. И ще ви разкажа набързо за Agreena и за самата компания. Слушаме вътре на лъжичка. Good. Thank you. Then, yes, so as Veselin and I already shortly discussed, the Agreena, we have grown very fast within the last 2 years. I've been at Agreena for 1.5 years myself, so I joined relatively early on. And at that point, we were only 28 people. I say only, but not as many as we are today. Today, we are over 150 employees. So as you can imagine, things have been going very fast and it's an exciting area to be in. Работя за Agreena от година и половина и от тогава бяхме 28 души каза, а сега са 150. И много се радва, че работи в такава сфера, не просто в банка, някоя банка, където би било скучно, ами работи в Agreena в такава тема и сфера, която е така и доста по-значима и може да, да направи нещо смислено в живота си, а не просто да работи. Yeah. Thank you. Today, we're headquartered in Copenhagen. We're in 14 countries across Europe. That means we have farmers from 14 countries.
And with the amount of hectares that are part of the program, we are the largest soil carbon platform globally with over 500,000 hectares today. Към днешна дата сме, може би, най-голямата компания с над 5 милиона декара и в 14 държави работим. И Good. So yeah, maybe I should add just one sentence for the people that don't know what we do. So at Agreena, we support farmers to transition to regenerative practices like no-till, cover cropping, and so on. And then we calculate the resulting emission reductions and issue carbon certificates that can be sold on the carbon market. And carbon markets is what we'll talk about today. Да кажа две-три думи за какво работим, какво всъщност правим и какво се стремим да постигнем. Работим да помогнем на самите производители да преминат към по-регенеративни щадящи практики и след това да свържем това, което те правят с пазара на въглеродни емисии. И сега ще поговоря за това какво е всъщност този пазар и по-подробно за него. Thank you. Let's switch to the next slide. So, carbon markets. Enough of the chit chat. Let's get into it. Basically, the way you can see carbon markets globally, they are a tool to help us build a more sustainable and carbon neutral society. It's a tool in a toolbox where there are many other tools as well. So it's not the only tool, but it's a very effective and useful tool to help us build a better world. Въглеродните пазари, като това, което ние правим, е един начин и метод, с който да помогнем, да допълним това да имаме въглеродно неутрален климат, въобще планета с по-нормален и стабилен климат. И това не е единственото решение на климатичните промени, но е част от решението, едно от решенията. И сега ще разкажа повече за него. Yep. Then in order to help us, as it says on the slides there, in order to help us meet the challenge of limiting global warming to 1.5 degrees, maybe 2, let's see what we can make. Both greenhouse gas reductions and removals will be necessary. And that is what we're doing with regenerative agriculture. We're reducing the amount of greenhouse gas emissions we put out, and we even take some of the removals that are, or some of the emissions that are already in the atmosphere, and we store them in the ground. I would say we take a lot from the atmosphere, but anyhow. Exactly. Да, значи въобще това, което ние правим с въглеродното земеделие и регенеративното земеделие са две неща. Едното е това, което те помагат на фермерите да преминат към регенеративни практики, като им дава допълнително финансиране. И две са ползите от регенеративното земеделие, въобще консервационно земеделие, no-till и всички покривни култури и така нататък. Всичките тези практики правят две неща. Едното е, че намалявайки обработките или спирайки обработките и улавяйки повече въглероден, т.е. намаляваме като цяло с този вид земеделие емисиите, които се създават и които се създават, бълват, така да кажем, на жаргон, и в същото време улавяме въглеродни емисии, които са създадени от други компании и фирми, заводи и така нататък, и намаляваме техния пък въглероден отпечатък, така да се каже. And to show you how the future of these or the future of the demand for these carbon removals looks, one example is that the European Commission targets carbon removals of at least 310 million tons by 2030. And agriculture, as you mentioned, Veselin, is one of the best ways to, in a natural way, take carbon out of the atmosphere and store it in land. So this will be in high demand going forward. You have said 310 globally? Yes, well, this is the European Commission only target, so only in the EU.
Until 2030. Yes, exactly. Да, значи до Европейската комисия до 2030 цели да въглеродните емисии да бъдат 310 хиляди въглеродни тона емисии, въглероден диоксид. Това да бъде максимума до 2030, да не се превишава това количество. И той ще обясни сега всъщност, че колко много реално има нужда от земеделци, които да прилагат регенеративни практики, за да могат да компенсират това, защото реално въглеродните емисии доста повече, ще бъдат доста повече, така както върви света. И земеделието е нещо, което е ключово да помогне всъщност за намаляването на емисиите, с улавяйки чрез фотосинтезата и вкарвайки в почвата. Yep. Good. So let's make it really simple. A carbon market is a trading system in which carbon credits are sold and bought. That is the concept. And in general, there are two types of carbon markets that exist. Number one, the regulated compliance carbon market. It's regulated often by governments. And number two, the voluntary carbon market. And that is what we're a part of. And in the next two slides, I will explain the differences. Значи, въглеродните пазари, така наречените въглеродни пазари, те са два вида. Единият е регулиран най-често от държавите, другия е свободен пазар. И да, той в следващите два слайда ще разкаже каква е разликата, кой какъв е и така. Yep. Thank you. So let's start with the compliance carbon markets. These are regulated by often governments, but it can also be other types of regimes and so on. But basically, it's a market that is traded and regulated by mandatory regional, national, or international governmental regimes. Рената, ако може да ме помогнеш тук малко. Значи това са два вида. Първо говори за този регулирания пазар, който е от държавите най-често. И да. Yeah, that's Sorry, just if you can repeat again, because I've missed. Yes. The point is really just that the compliance market is regulated by the government. I think that's the most important point. Да, yes. Това казва, че пазарите регулират, т.е. държавите регулират този пазар. All right, thank you. Then a very typical example, a very good example of this is the EU emission trading system. It's also known as the EU ETS. And this I want to use as an example because in Europe, when we hear of a price for a ton of carbon, this is often the price that we hear of. You might have heard of something, a number between often 60 euro and 100 euro for 1 ton of carbon. That is the carbon price from the EU ETS. Има EU ETS, което е европейски стандарт. Не стандарт, но това, което Европейската комисия регулира и дава като цена, и понякога може да сте чували, аз не съм, но да сте чували за цена на тон въглеродни емисии от 60 до 100 евро. Това, което обикновено е от Европейската комисия, излиза като данни. Да, yep. It was established in 2005 and it's the world's first major carbon market. But the important aspect of it is it's a closed system only for businesses in certain sectors that the EU has chosen. That means only for businesses in power and heat generation in that business, in energy intensive industrial sectors, such as steel production, and in aviation within Europe. Other companies do not have access to this carbon market. I will in a second explain how it works. Това, което държавата, той при малко обясни, че са два вида на пазара, има два начина. Единият е свободния пазар, към които Agreena работят, и другия, който е регулиран от държавите, в случая от Европейската комисия на някакво по-главно ниво, така да кажем. Европейската комисия обаче там тя работи само с производство на
с фирми, нали, компании, които произвеждат електричество, такива, които, примерно заводи, които са за стомана, авиация и да, енергетика като цяло, но не работи с, нали, с земеделци конкретно и с други сектори. Тоест, те са малко така затворена, как да кажа, не са разгърнати към всички, което е, нали, жалко, но да, той сега ще доразкаже. Yep. All right. So it's very important to understand that not every business worldwide can buy carbon certificates from this market, and not every business gets certificates from the EU government in this market. So it's only for the businesses in these sectors. Yeah. Да, и казва, че не всички компании и фирми могат да получат сертификати в тая мрежа на тази урегулирана мрежа могат да купуват и не всички фирми могат как да кажа, да получават и пък финансиране заради това, че улавят въглеродни емисии. Yeah? Thank you. So the EU ETS uses what you call a cap and trade system. And I will now explain what the cap and trade system is. Let me start a little bit and then I'll make a break. Yeah. Просто ще обясни за някакъв cap and trade, което е улавяне и търгуване, може би с въглеродни емисии. Но сега, пак да кажа, говори само за този урегулиран пазар, който Agreena, нали, той, Алън и Ренета и Виктория, те не участват в това, но просто ще го раздели и сега първо ще поговори за стандартния, нали, да кажем, който е държавния пазар и след това за свободния пазар. Yeah. All right. So the way it works is the first step is the businesses that are within these sectors that cover that the EU ETS covers. So, for example, heat generation. In the EU, these businesses, on a yearly basis, they get an annual emission allowance. That means the EU government caps how many tons of carbon one business in this sector can put out into the atmosphere. Да, то Европейската комисия поставя някакви граници и казва, нали, еди кой си завод, примерно, някаква топлофикация, примерно за производство на топлинна енергия или парно или нещо друго, казва, нали, някакви рамки, таван на колко емисии може еди кой си бизнес как да кажа, да произвежда годишно. Yep. So this allowance, so let's say one company gets an allowance of 100,000 tons of carbon. That is what you call in this system a carbon credit. So they get 100,000 carbon credits. Да речеме, примерно даден завод има позволено, тавана му е 100,000 въглеродни кредита. Това му е, да кажем, максимум. Ако превиши това, нали, сега ще обясни, да. Yep. Then the next step is the trading. So companies that exceed their permitted emission limits, they have to buy these credits from other businesses in the EU that have stayed under their emission allowance limits. And therefore, the ones that stay under, they have the possibility to sell the remaining amount of credits that they have left. Да, и по този начин, когато има тавани, когато има урегулирано, да речем някои фирми, които имат по-малко, примерно тавана е 100,000, ама те са произвели 80 и те могат пък тогава тези останали 20 пък да ги търгуват и да ги реално да ги продадат, защото са по-екологични, нали? И да ги продадат, нали, да спечелят. Тоест по този начин, по някакъв начин ще стимулират хората още повече да намаляват доколкото могат, защото след това ще могат пък да ги продадат, нали, да изкарат печалба и от това. Yep. So depending on how many companies want to sell a lot of their carbon credits and how many companies need to buy because they have exceeded their allowance, the supply and demand laws will create a price for the carbon certificate on the market. And that is between 60 and 100 euro usually. At that point. At this point, yes. Да, значи в зависимост от това какво се случва в целия свят и колко компании са надвишили този лимит и таван, колко са
са били под нивото. Нали, пак е малко като продаването на домати и чушки, в зависимост от пазара и търсенето на практика пазара се само, как да кажа, тази цена на въглеродните сертификати и емисии се определя към този момент е между 60 и 100 евро на тон. Yeah. So the way the system works is that through time, the EU decreases the amount of allowances they give to companies in order to drive an overall emission reductions throughout the EU. Sorry, can you repeat? Yes. The way. No, not a problem. So basically, through time, the EU decreases the amount of allowances it gives to these individual companies. Right? Step by step. And thereby they want to decrease the amount of emissions that the EU lets out into the atmosphere. Значи, да, Европа си е поставила и нейни си, да кажем, тавани, цели и така нататък. И нали, по този начин, правейки някаква регулация, норми, тавани и така нататък, нали, тя до някаква степен и гони нейни собствени, т.е. на база на света, нали, спрямо света, гони нейни си намалявания на Европейската комисия, нали, и нали, тя се опита по някакъв начин да стимулира хората да намаляват техните емисии, по този начин в цяла Европа да се намали нали, емисиите и въобще лошото влияние върху климата. Yeah. Good. So that summary is basically in the EU ETS, the compliance market, there is one carbon price. It is governed by the EU, the whole market. And it's a closed system where only the companies that are in this system, that are governed by this market, can buy or sell the certificates that they get allocated by the government. Да, общо до сега говореше за за пазара, който е Европейската комисия, нали, там Европа, може би като цяло ETS, не знам точно какво е, която е нали, регулира и той е затворена система, нямат ограничение достъпа до, нали, в случая до земеделците и до други компании, нали, само до 4 нали, основни сектора, там енергетика, нали, от 9 дет ги казах и сега ще поговори, предполагам, за свободния пазар, в който и нали, те участват и който реално и нас ни интересува. Yeah. All right, let's move on to the next one, something a little more interesting and relevant to us. So this is the voluntary carbon market. Here, it is traded by open to all organizations, companies, and individuals worldwide, and they trade on a voluntary basis to achieve carbon compensation and neutrality, basically to achieve carbon neutrality. A voluntary basis? Yes, on a voluntary basis. So they don't have to, they're not forced by the government. They decide if they want to. Okay. Да, значи сега говори за свободния пазар на въглеродни емисии, в който и те участват, който и нали, земеделците реално нас не интересува и там няма регулации, няма тавани, няма ограничения за фирми, без значение с какво се занимават, да участват. Могат някои фирми как да кажа, те самите да финансират доброволно, да подпомагат като цяло, как да кажа, примерно някоя фирма, която се занимава с нещо странично, обаче иска да помогне на климата. Тя знае, че по някакъв начин замърсява, обаче иска вътрешно да помогне как да кажа, и да прехвърли част от, може би, подсъзнателно вината си и как да кажа, да участва в това по някакъв начин да се намалят глобално целият общ брой на емисии и в същото време нали, хора, които лавят емисии, нали, в случай земеделците, те пък могат да се включат и евентуално да кандидатстват за финансиране. Yeah. All right, thank you. So it's a system to reduce climate change by allowing companies or private people to finance activities that reduce greenhouse gas emissions or removes them from the atmosphere. Да, точно това, което обясних, че нали, могат
да финансират хора, които лавят такива и хора, да въглеродни емисии и да дават на хора, които които замърсяват. Yep. Yes, it is unregulated compared to the compliance market. Therefore, it is characterized by different certificate products. So there are many different types of certificates you can buy. There are different standards and also different prices. So compared to the compliance market, there is not one price. The prices are determined based on supply and demand on a per deal basis. Да, значи тук на свободния пазар има много повече вариации в цените, могат да достигнат много повече, не между 60 и 100 евро, ами нали, могат да са различни цените и от само себе си се определя цената, не както нали, това, което от Европейската комисия, от държавата регулира. Тук е просто свободно и е както другия свободен пазар на търговия на всичко, нали, в случая е свободно. Да, yep. So basically the voluntary carbon market, it picks up where the compliance market stops. So the compliance market doesn't allow or help companies worldwide that want to offset their emissions. They can't use that compliance market for that. And that is the task that the voluntary market takes over. So they work best together, but they work within different areas. They're completely different systems. Ако мога ми помогнеш, Рената, бизнеса ми е много труден за схващане просто. Yeah, I'll repeat it also. I'm not the business guy, that's why it's getting hard. I understand. It's a little technical here too. Yeah. So basically what I'm saying is the voluntary carbon market, it picks up where the compliance market stops. Okay. So, да, казва, че той свободния пазар компенсира и допълва този, който е регулиран вече от Европейската комисия. Yep. All right. Това всъщност, което нали, регулиране не може да постигне, доброволния го допълва. Да. Let me explain how it works. Сега ще обясни как работи. Yeah. Number one, there are different carbon projects. For example, it could be forestry projects or windmill projects where they set up windmills in India or Africa somewhere. And thereby the local population does not have to burn coal, which puts a lot of emissions into the atmosphere and so on. There are a lot of carbon projects, including regenerative soil carbon, which is our project, which is what we're working on together. And these are set up in order to reduce greenhouse gas emissions in the atmosphere. Да, по принцип има много проекти различни, нали, всички свързани с смекчаване на промяната в климата и така нататък. Може да бъде залесяване или запазване на стари вековни гори, може да бъде примерно изграждане на вятърни нали, такива перки, които са за електричество в Индия или в Африка някъде. По този начин, нали, като се произвежда електричество, те няма да ще намалят изгарянето на въглища за производство на електричество, така нали, ще намалят въглеродните емисии в атмосферата и така ще се смекчи, ще намали нали, промяната в климата. И да, като цяло има много варианти, много по света, но те това, с което се занимават, са въглерода да отива в почвата, което прави нали, много отива и регенеративното земеделие. Yeah. So these carbon projects, they issue and sell carbon certificates in an amount equivalent to the amount of emission savings they generate. Savings or the amount of that is stored in the soil? Yes, the amount that is stored in the soil. That's what I mean. Yeah. Значи, да, цената и на това, което се дава е в зависимост нали, на база на количество, което е уловено и складирано в почвата, нали, от фотосинтезата на растенията и така нататък. Yeah. And then the last step is then private companies, or in some cases people, but mostly companies, buy these carbon certificates in order to help finance these carbon projects
in order to offset the company's climate impact. That's how the system works. Да, и това, което преди малко обясних е, че има също и компании и фирми, които нали, не са задължени, но всъщност искат да помогнат на дадени проекти, как да кажа, чрез тях, помагайки на проекти, примерно за изграждане на вятърни мелници или за помагане на земеделци да прилагат по-щадящи практики, финансирайки това, купувайки въглеродни сертификати, по този начин нали, пък помагат да се намали глобалното затопляне и променята в климата. Yep. Good. Let's dive into the voluntary carbon market a bit. There is not one price for all. Not like the compliance market. There are different certificate products. There are different standards that these products live up to, and thereby there are different prices for the different certificates. В свободния пазар има различни сертификати, различни цени. Сега ще обясня точно какви са разликите, какви са вариантите и нали, съответно и цената им е различна за различни сертификати. Yes? Furthermore, for example, with soil carbon certificates, there are a lot of other factors too that make a certificate more valuable. For example, co-benefits. In carbon soil, that is that carbon soil projects also help for biodiversity. They help create a healthier soil that is more resistant against erosion. They help with water management and so on. So they're co-benefits on top of just the carbon storage, which makes the certificate more valuable. Nice. I love that. Казва, че нали, те са различни сертификати. Нали, единия може да е за това, че е минато на възобновяеми източници, но това, което нали, и Agreena се занимавате с така наречените въглеродни carbon, soil carbon. Да, почвен въглерод, в смисъл, че се улавя въглерод и отива в почвата, нали, чрез нали, земеделски практики, нали, подобряване на земеделските практики, нали, гори и така нататък. И те са по-скъпи, т.е. повече пари може да вземе, отколкото ако просто се премине на, как да кажа, възобновяеми източници. Тоест в случая нали, тези сертификати са по-печеливши, защото има и различни ползи странични. Не се улави единствено въглерода от атмосферата и да се складира в почвата, ами има много други ползи, които са допълнителни, които са, че няма ерозия, нали, намалява се и се спира ерозията на почвата, нали, водата и дъждовните цикли са по-балансирани, нали, това с храната и качеството на храната също нали, може да се подобри. Т.е. има нали, скоростта на вятър, има много различни ползи, които са нали, допълнителни и затова и са и по-скъпи. Yep. Then there are also other factors that have an influence on the price. For example, geographical location of the emission removals. So some companies in the EU would be more interested in buying certificates that certify carbon removals that happened in the EU compared to if they happened in Africa or South America. So the geographical location also influences the price. Цената на тези въглеродни емисии също до някъде има и влияние къде се намира нали, конкретната компания, фирма или земеделец, който лавя въглеродните емисии. Ако той е в Европа, например, нали, хората ще са по-склонни нали, хора от Европа ще са по-склонни как да кажа, да помогнат на някой, който е в Европа, отколкото ако някой, който е в Африка или някъде на друго място. Тоест, тукашните най-вероятно ще са по-скъпи поради тази причина. Yep. Let's talk a little bit more about pricing. So although I can't give a specific price for the next issuance of certificates that we will sell, because that will first happen after the next harvest year, so after next autumn, and that's when we will issue the next certificates under the Verra standard, which is one of the highest standards in the carbon market. So, Yep, sorry about that. Oh, don't worry.
All right, well, good. Let me translate. Yeah. Значи, да, той казва, че те са Vera, мисля, че такова компания, която сертифицира и тя е на един от най-високите стандарти в света и те работят с тях. И не може да каже, нали, за следващата година или за тази година каква ще е точно цената на въглеродните кредити, които реално, нали, ние тук в България може да, нали, да вземем, защото на края на годината се определя самата точна цена спрямо всичките там фактори. Yep. So I can't give a price exactly for that because we will first start selling them in maybe winter or at the end of this year. But I can tell you what we're seeing in other markets, especially in regards to soil carbon. And number one is that nature-based solutions for carbon removal are trading at a price premium compared to other certificates, such as windmill certificates and so on. There are a lot of others out there that are not as based on a natural way of removing carbon. Yep. Значи, не може да кажа, нали, точната цена каква ще бъде, защото те реално зимата започват в някакъв момент да ги продават. Примерно там мисля, че на края на есента, нали, вече се казва, тегли се чертата и се казва нали, толкова и толкова въглеродни сертификати сме изкарали, нали, на база на, нали, на хилядите декари там, които се прилага, нали, по щадящи практики, но казва, че, нали, цената, нали, расте, нали, е по-висока заради това, че заради цената на сертификатите, които са свързани с природата, е по-висока, свързани по някакъв начин с природата, нали, било то, нали, в случая и с биоразнообразието е свързано и с, нали, други неща. Тоест набляга се някакси с предимство са решения за справяне с климатичните промени, които са свързани по някакъв начин с природата. Yep. So the most expensive certificates on the market are from what you call direct air capture. It's a machine that sucks out carbon and then they blow it into the ground, into the bedrock. But it's a very expensive process. And therefore, these certificates cost around 250 to 600 euro per certificate. So they're very high. But nature-based solutions are basically the step below that. So they're still at the top of the voluntary carbon market. They should be above, if you ask me, but anyhow. Yes. Казва, че цената на най-високите цени за въглеродни кредити са от такива изкуствени структури, някакви съоръжения, които лавят и вкарват въглерода в подземята. А на следващо място са, нали, тези, които са свързани с земеделието, които, нали, лавят чрез растенията, лавят в почвата въглерода. Yep. If you're interested in some numbers, what we're seeing, and specifically for soil carbon certificates, in the US, we're seeing prices at the moment of around $15 to $20 per certificate. Here in Europe, they are higher. So we're looking at more something around 25 to 35 euro and potentially higher. But that's what we're looking at the moment. Let's see what happens when we do our next issuance. Каза, че в момента цената, примерно в Щатите, е около 15-20 евро, а в Европа между 25 и 35 евро. И да видя, казва, ще видим какво ще бъде за следващата година. So what drives a higher price with Agreena certificates in general in the voluntary carbon market is number one, nature-based. Number two, we have co-benefits, right, from regenerative agriculture. We include carbon removals. It's not just reductions. We don't just decrease the amount we're putting into the air. We actually take carbon out of the air and store it in the ground. We live up to the highest standard, Vera, and we produce local emission savings in the EU. So these are all factors that help drive up the price compared to other cheaper certificates. Да, заради няколко причини, които той изреди, цената, нали, на сертификатите, които те издават, е по-висока. Нали. Едната е, че
нали, свързано с природата. Методите на регенеративното земеделие са свързани по много начини с природата. Нали, не само да лавят и да складират въглеродните емисии в почвата, ами помагат и на... Първо, че е локално, нали, в случая говорим за Европа. Има и кой други каза. Да, и че, нали, регенеративно земеделие и спестява въглеродни емисии, просто защото, нали, нямаме обработки, нямаме разход на гориво, нямаме намалени торове, нали, всичко това води до по-малко въобще произведени емисии. Yep. All right. Who buys these certificates in the voluntary carbon market? So as I explained, it's open to anyone, but the companies that we see that buy them are honestly businesses and organizations worldwide across most industries. And here I have some examples. So it's from food producers and supermarket chains to entertainment companies, technology companies, airlines, even fashion companies. It's very, very broad. Here you can see some of the logos. I'll let you translate that first. Yeah. Значи, кой купува, нали, тези сертификати, т.е. откъде идват парите, нали, за тях. Различни компании са от такива, които се занимават с забавления, телевизия, както е Disney, нали, в случая го е дал като пример. Има компании, които са, нали, свързани с вериги, търговски вериги на храна и така нататък. Има такива, които са свързани с авиацията, IT сектора, нали, Google го е дал като пример. Те, между другото, до 2030 са си поставили цел да са въглеродно неутрални, пък те са много голяма компания, така че те, нали, най-вероятно много пари и оттам ще дойдат. Yep. Then McKinsey, which is one of the leading analysis companies in the world, according to them, they did an analysis, and the number of companies worldwide that have pledged or committed, said that they will be net zero by 2050, has grown tenfold from 500 companies globally in 2019 to over 5,000 in 2022. So there's a large demand for these certificates going forward. Значи от 2019 до 2022 скока на желащите, които да купат сертификати, е скочил over 100-fold, you said? Tenfold from 2019 to 2022. So over 5,000 in 2022. Да, над 5000 компании големи, които искат да, нали, към момента, които искат да, нали, да купат, да платят сертификати. 2019 10 пъти е скочила, нали, 2019 са били 500, сега са над 5000, 2022. And these are not just some small companies. These are this includes some of the biggest companies in the world. Like I've taken one example here, Microsoft. Да, това не са, има малки, но има и много големи компании, както Microsoft също. Сега ще даде пример с тях. Yes? So Microsoft has said that by purchasing carbon certificates, they have set a target of being carbon negative by 2030. And this will require each year a purchase of around 7 million tons of carbon equivalents or carbon certificates. 7 million tons. 7 million. Yeah. Значи Microsoft, нали, до 2030 се е поставила цел, може би аз се бъркам с Google, това дето го казах, може би за Microsoft ставаше въпрос, не съм сигурен. Или те са едно и също, не съм толкова технологично напред. До 2030 да са негативно, въглеродно негативни, което означава, че трябва да и ще, нали, реално до тогава ще вкарат 7 милиона тона въглероден диоксид, което е много. Exactly. So by 2050, they aim to have removed all of the carbon that the company has ever put into the atmosphere. So this shows how some of these big companies are thinking right now, and it shows how many removals we will need in the future and why what we do with agriculture and regenerative agriculture is important.
Казва, че нали, това показва реално, нали, и този пример, че реално в бъдеще ще има много голяма нужда от хора и методи, които да лавят емисии, заради това, че самия пазар и компаниите го търсят. Нали, всяка компания по една или друга причина или съвкупност от причини иска да е въглеродно неутрална, въглеродно, нали, да не е замърсяваща и нали, много компании това ще е метода, по който това ще го направят, като нали, просто дават пари за сертификати, а пък други хора ще нали, пречистват климата и ще го нали, правят нали, по-нормален. Yeah. So that was a little bit about the buyers. The next, this slide basically also takes one of the findings from this analysis company, McKinsey, and they estimate that demand for carbon credits could increase by a factor of 15 or more by 2030, and by a factor of up to 100 by 2050. Because there's... Sorry, yeah. I can repeat again, yeah? No, 2050, yeah, 100. So basically, the demand for carbon credits can increase by a factor of 15 until 2030, and by a factor of 100 until 2050. What is McKinsey? Is a company? It's the world's leading consultant and analysis company. It's the biggest consultant company in the world, basically. Okay. About carbon markets, yeah. Значи McKinsey може би най-голямата фирма, която се занимава с анализи, с проучвания на въглеродните пазари и така нататък. И според тях това, което те прогнозират е, че до 2030 с 15 пъти ще се увеличи търсенето нали, на въглеродни кредити и до 2050 100 пъти ще се увеличи. Yep. All right, that brings us to an end. So basically here in the end, I wanted to show there are companies worldwide are saying that they want to be carbon neutral because the people are demanding that we build a more sustainable society. Governments have the regulative compliance carbon markets, but that is not enough. We also have the voluntary carbon market that enables private companies that are not part of these regulated systems to become carbon neutral companies. And if they want to do so, they need to offset some of their emissions. And that is what we do in the voluntary carbon market. We help them with that. These are pictures of farmers? These are pictures of some of our farmers, yes. Yeah. Това са снимки на някои от фермерите, с които те работят. И нали, обясня пак, че нали, това, което Европейската комисия по принципи в държавите нали, регулират като нали, въглеродни емисии, пазари и така нататък, не е достатъчно. И това, което те правят нали, е да помагат реално да допълват това, което нали, реално държавата на практика в случая не може да, и Европейската комисия не прави и не може да направи, може би, поради някакви причини и да помагат на все повече и повече нали, земеделци да прилагат регенеративни практики, така че да чрез финансирайки ги да намалят, като цяло да се намали климатичните промени. So this is what we at Agreena do. We connect all of these farmers, all of our farmers that want to move into more sustainable farming with the carbon market and help finance their transition to regenerative agriculture. Да, и това, което правят в Agreena е нали, точно да финансират фермери, да преминат към нали, консервационни и регенеративни практики. Това им е въобще идеята и нали, целта и може би сигурно ще може вече да минем към въпроси, така че ако който има, може да се включи. Yep. I will end it with just saying that the estimated size for the carbon credit market is north, or this means bigger than $50 billion in 2030. And nature-based solutions such as soil carbon certificates are estimated to account for around 65 to 85%
of that carbon credit supply. So it's very important. By supply, you mean removal, the ones that we remove. Yes, by supply, I mean like the farmers supply the removals and thereby the certificates. Yeah. Значи, прогнозирано е, че пазара до 2030 ще бъде около 50 билион. 50 billion US dollars. 50 хиляди долара до 2030. Това ще бъде пазара, а пък нали, почвата, регенеративното земеделие и улавянето на въглерода в почвата, нали, ще бъде между 65 и 85% от нали, всичките сертификати, които се генерират, се произвеждат, се дават, се продават и препродават и така нататък. Yeah. All right, and then I really just want to end it with saying that, yeah, thanks for listening. I hope it wasn't too boring. We did go a little longer than I expected, but like I said, Vislin, it always happens. I hope you found it interesting. Благодаря ви, надявам се, че ви е харесало, така че може да... Това последния слайд са Ренета и Виктория. Те имат имейли, ако искате, може нали, с тях да се свържете. Те може би, надявам се, се включите за секунда да кажат нещо. Така че да, ако имате въпроси, надявам се да мога да ви отговоря. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на моя колега Алан. Искам тук да добавя, че предлагаме едногодишен безплатен пробен период, където може да изпробвате програмата и в момента ще пусна заявлението, където може да попълните за участието си. Може да го видите в общия чат. Ще се радвам да отговорим, ако имате евентуално нали, някакви въпроси и естествено да ни пишете. И на този слайд може да видите имейл адреса на колежката ми Виктория, която е менеджер партньорства и както и моя имейл, където може да видите тук дясно. Имате ли въпроси? Казвайте, не се притеснявайте. Всъщност получихме въпрос от Пламена Гагова. Да. Къде ще може да гледаме по-късно записа. Всъщност ти ще го... Да, ще го качим. Ще го качим в групата за NoTil и нали, може на мен също да ми пишете, да ви го пратя, да ви го пусна. Но там в групата за NoTil ще го качим и там ще го има. И в YouTube ще го качим в канала, който е пак NoTil България, така че там ще го има, т.е. може и след един месец, ако решите, но ще бъде там за постоянно. Чудесно. Видимо ли е заявлението само в чата? Да, като цъкнем в чата и той излиза. Can I ask one question? Of course. You mentioned many times and practically the goal of Agreena is to help farmers by stimulating them and helping them financially, which is through the carbon certificates and everything. First of all, how do you measure and how do you kind of decide who was gonna get how many certificates, and just a little bit about those things and who can apply? You said you have some kind of a ceiling, a roof for how many hectares a farmer has to have, and just a little bit about this. Let me join here. Yes. So in regards to, it's not that we decide how many certificates we create. We have to follow a scientific, very fixed and strict scientific method that we use in this regard in order to live up to the high standards, such as the Verra standard that we will with our next issuance. We have to live up to our scientific method on carbon calculation. What we use as an underlying calculation mechanism is basically it's based on research from the leading universities in Europe in carbon sequestration, and it's called the Cool Farm Alliance. It sounds a little bit weird, but it's basically an alliance of all the organizations and universities that research within carbon sequestration. And based on that alliance, they have created a calculation tool that can say if you, on this type of field, have this type of soil,
with many different factors, such as the texture of the soil and how many times it's been tilled in the last 5 years, for example. Under these circumstances, if you then plant cover crops for half a year, there will be an average soil sequestration of, let's say, 1 ton or half a ton or something like that. So it's a scientific carbon sequestration calculation tool. It comes from the research in the EU in soil carbon. Да, значи, нали, трябва да се реши и да се прецени колко точно сертификата ще изкара дадено поле или даден фермер, дадена ферма, дадено стопанство. Това се базират, нали, бая време явно са си играли да преценят, да обмислят как точно да се прави това измерване и преценяване. В случая се допитват основно до някакво сдружение, Alliance, което е, нали, обединение на различни университети в Европа, което се казва Cool Farm Alliance, което, нали, те там са изградили и са работили, нали, дълго време върху това да преценят по какъв начин да се измерва и да се преценява колко точно, нали, сертификата ще може да се изкарат от еди колко си декара. И примерно, ако да речем един от факторите, нали, колко време назад обработва на почвата, какво точно ще започне да прави фермера, дали ще засее покривни култури за половин година, например, или за по-малко, или за повече месеци. И въобще доста са факторите, да, по които се определя точно колко сертификата ще получи дадено стопанство. So what I can add maybe is also, compared to some other soil carbon programs, what we do is we have competences, or we have people that work in remote sensing. That means we use satellite technology in order to observe each year throughout the year what's happening on the fields that are in our program. That is very advanced compared to other soil carbon programs. But if you want to hear more, I think Renata can always do one-on-one meetings and can help explain all of this in detail, because it can seem a little Да, казвам, че по принцип използват и една така по-напреднала, така да се каже, технология, методология за измерване и нали, която помага за правилното измерване с сателитни снимки, нали, как да кажа, това им помага реално много, особено като става въпрос, първо, че са в друга държава, второ, че, нали, са много полета, много фермери и така нататък. Нали, Рената може също да и в отделен момент по принцип да обясни какво точно и как правят. Тук двама човека писаха само в чата да видя какво всъщност ние за земеделците ще вкараме въглерода в почвата. Единственият вариант е с растителни остатъци. Кой ще идва да измерва колко въглерод сме складирали и как ще го продаваме. Well, there is a guy who is asking who's gonna come to our fields. One farmer is asking who's gonna come to our fields to measure how much carbon did we sequestrate and how we gonna sell it. Yeah, I'm happy to answer it, but Renata, you wanted to? You can answer, yeah. Yeah, so basically, in our part of our methodology is that we on an annual basis visit not all of the fields in the program, because that would be too many, but we select a random number, a certain percentage of our entire portfolio, and then I come and visit you, and if you have good luck, it's some nice girls like Renata and Victoria. But it's a lot of people from our company where we actually go out and do field visits. And did you want to add something with the soil sampling? Да, обикновено срещите нали, минават много бързо и всъщност има човек, който да проверява полетата. Малко лошо се чуваш обаче. Чуваш ли ме сега? Ами малко по-близо, да, ако можеш. Да, сега? Да? Да.
Да, всъщност, нали, този човек, който всъщност ще идва да проверява полетата, всъщност срещата е много така, нали, неформална и обикновено партньора ни задава въпроси дали също е запознат също така с условията ни и всъщност минава нормално. Да, и това, което каза нали, Алан, е, че просто избират произволно стопанства, някакъв процент, нали, от всичките и отиват и проверяват един вид. В смисъл, няма как да смогнат да всичките, нали, да ги обиколят и да прегледат всички стопанства. В някаква степен работи се на доверие. И, нали, проверяват, като преценят, че някой, нали, може тази година да не ви проверят, може след 3 години да дойде някой да ви провери полетата и отделно и сателитните снимки, разбира се, помагат за това. One more question there was, let me see. One guy is saying higher organic percentage and good practices will increase the certificates? Yes, you get certificates for the amount of carbon that you store on top, or that you store from the point when you join the program. Да, сертификатите започват да се пресмятат от момента, в който човек се включи в програмата. Тоест, без значение дали сте на първа започвате или сте по средата на преминаването към регенеративни практики. Okay, one more question. Какъв ще е стандарта за добри земеделски практики? Покривните култури няма ли да доведат до масово използване на глифозат и други препарати? Okay, I would like also to hear your question about there is opinion of some people that are not informed that in regenerative farming and alternative practices, glyphosate is used widely, and using cover crops isn't gonna be actually getting to the point that we're gonna use a lot of glyphosate. Yeah, so what's the question? Let me see. Isn't those practices gonna come to the point that we use a lot of glyphosate? Yeah, let me just understand the question. Yes, Yeah. so the farmer is asking, so what are the standards of like good farming practices? He's asking if the cover will lead to more use of the glyphosate, the chemical. Okay. More like Yeah. fertile, or like, yeah. I mean, chemical we've been active now across different countries in Europe, and using cover crops will not lead to an increased use of glyphosate per se. There is no correlation. Казва, че работи, нали, в различни европейски държави, не е видял и не смята, че използването на покривни култури ще увеличи използването на глифозат. But if you have any specific questions in this regard, or would like to have a talk to us, like I said, we can have individual sessions, and we're happy to look into specific scenarios. Да, също така казваме на фермерите, на фермерите, на земеделците да използват повече органични торове. Освен култури, което също така ще доведе и до по-голяма печалба и повече генериране на сертификати. Okay, one more question. Do we have to make take soil samples and send them, and where? And if we have to do this, how are we going to do it? What? And so forth. You don't have to. This is, if you're part of the program, we take care of all of that. You don't have to basically think of any of those things. But yeah, Renata, you want to hear? Да, всъщност това не е задължение да се включат в програмата. Като цяло soil organic matter, както се нарича, органичната материя е в платформата ни по подразбиране като цяло. За България е обикновено около 250.
2,5%. Значи, да, осреднили се за България 2,5% и реално оттам се тръгва и реално тяхната им калкулация, доколкото и аз знам, не е базирана само или даже не е много базирана на органичната материя, и което е хубаво, защото при някои почви органичната материя може много бързо да се увеличи, при други много бавно и това ще бъде несправедливо. И затова при тях процента органична материя и въобще точно почвата не е решаващо, ми по-скоро е какви практики прилагаш, нали, колко торове използваш, нали, започваш ли да прилагаш биологични решения за растителна защита и торове, колко намаляваш обработките, дали постепенно, дали... Тоест, тяхното влияние на Agreena и на компанията ако човек много бързо, много обработки, много препарати и торове на никакви обработки, покривни култури и така нататък, тогава сертификатите ще са много, защото реално Agreena е, нали, допринесла много за, така да кажа, има връзка и съответно ще даде повече сертификати. Да. Да. I don't know if Vicky wants to join and say something for conclusion about the markets and everything, or I don't know. Still there. Vic, you want to say something? One more questions. So the main practice to put out carbon from the atmosphere and put it in the soil is plant residue from cover crops and main crop and using organic fertilizers. Yeah, so basically it's a little bit more complex than that. First, you have to set the right circumstances for soil carbon sequestration, and that means you remove traditional plowing, because if you plow the soil and you turn it around all the time, then you kill the bacteria in the soil, you kill the life in the soil, and you expose the deeper layers of soil to oxygen, which then leads to the carbon that's stored in the soil through soil organic carbon or soil organic matter to oxidize and turn into gas in the atmosphere. So it turns into carbon is C plus O is oxygen, so CO2, right, which is a gas. Basically, you need to create the right circumstances. That means reduce soil disturbance. And then if you plant normal crops, normal grains, and anything like that, every time they grow roots. And these roots, if you have a healthy soil, are integrated into the soil, creating a higher soil organic matter. Then of these grains, you obviously take the top half and you use that and sell the grains and use the residue. You maybe leave some of it on the field. If you leave it on the field, that increases your soil sequestration. And it is correct, if you use cover crops, you're basically just growing another crop on your field. That means more roots that can be turned into soil organic carbon in the soil. So they're different. We need to first set the right circumstances, and then there are different practices you can use in order to increase your organic matter. But in essence, you are right. So you get it from the main crops, the cover crops, and residue as organic fertilizers. That would be hard. Значи има няколко места, откъдето увеличаваме органичната си материя. Едното е първо да спрем, нали, да обработваме почвата и то често. Нали, защото когато обработим почвата, нали, CO2 реално са въглеродните емисии и в почвата има въглерод и реално когато ние обърнем почвата, там се прави реакция, бактериите започват, нали, да са по-активни, но повече кислород се вкарва, твърде много кислород се вкара в почвата, не естествено и не нормално количество кислород влиза в почвата и оттам се прави някаква връзка, може би въглерода с кислорода и CO2 и става, нали, въглеродни емисии, т.е. когато обработваме, реално ние губим въглерода си в почвата и увеличава, въглерода отива в атмосферата. И, нали, след това, засявайки основната култура или покривни култури, ние пък го улавяме чрез фотосинтезата, улавяме и вкарваме въглерода в почвата и оставяйки растителните остатъци на мястото си, не ги заоравайки или не ги палейки или не ги правейки нищо. Това е, нали, реално най-добрият вариант и съответно и да се засяват покривни култури.
Да, искам само тук да добавя относно условията ни. Значи програмата ни не е лимитирана към определени земеделци. Приемаме също така полета, които са били на конвенционална обработка, но при условие, че земеделеца ползва всъщност органични торове и покривни култури всъщност и възнамерява тези полета да са към преход регенеративно земеделие. Yeah. Super. Vicky, you want to join if you are here? Or any questions? Или други въпроси, ако имаме? No, I just wanted to say, hello everybody, my name is Victoria, and we are actually also coming tomorrow to Bulgaria. We are flying tonight, attending, me and Renata, we're attending exhibition in Plovdiv. So in case you're there, all the participants will be very happy to meet you in person and answer any other questions you can have. So please feel free to say hello if you're there at the exhibition. Да, здравейте, аз съм Виктория и работя с Agreena в Agreena. И утре с Ренета ще пътуваме за Аграта в Пловдив. И ще сме там, така че нали, може който иска нали, да се видим и да си поговорим. И ще се радвам нали, за това, ако някой иска. Аз нали, мога да ви свържа, защото аз ще се виждам с тях. Така или не, че аз ще хода на Аграта. И, нали, така че ако някой иска, мога аз да му дам контакт с тях, да ви дам. Но да. Yeah. Ами да свършим тогава, ако други въпроси, нали, ние ще окачим видеото и нали, просто бъдеще може да си пишете с тях и да вече по-подробно да ги те да ви обяснят какви са вариантите и какви са там вариантите да се кандидатства и да се не са изобщо сложни, доколкото знам, но все пак те ще обяснят подробно. И така. Well, it was really nice. As I said, I wanted more to hear from you, so you got me more. You gave me more, so I'm happy. And anytime I meet more from your team, I'm kind of more happy. So. Yeah, thank you that you came and explained your view and your story. And you're very well educated about the soil, and I'm also impressed. And that really proves that it's not just a job for you. So. Yes, thank you very much. I thought it was nice meeting you, Veselin. Maybe we will meet you in the future at some point, hopefully. And I hope I didn't bore people too much. It was a little long. Let me know. I'll cut it. Да, благодаря ви. Надявам се, не е било твърде дълго или скучно. Да, и благодаря ти на теб, Веско, че надявам се и с теб да се видим някой ден на живо. И така. All right, thank you so much. Thank you, Vicky and Renata. And yeah, just any other information, yeah, you can write us at some point and we can make, I don't know, some another webinar or yeah, anything else? Last words? Last wishes to the Bulgarian farmers and I don't know. Thank you very much for joining today and for finding time, and to you, Veselin, for making it happen, for organizing. It's always our pleasure to stay in touch with you and with all Bulgarian agrarians and share knowledge and have a dialogue because we all work on the common purpose. Благодаря ти, Веско, нали, че нали, се включваш и си имаме нали, с теб си общуваме, че нали, помагаш да го организираме това нещо. Надявам се, че нали, реално ние работим нали, за една обща цел нали, с фермерите, които са на ноутил. И да, се надявам да работят повече. Alan, last words from you? Wishes to Bulgarian farmers, or I don't know, advices maybe, I don't know. Well, I don't know if I have more advice, but like Victoria said, we're in this together. Agriculture has a massive carbon removal potential, and we also need the Bulgarian farmers. So I hope that if people have questions, please ask the questions and let's talk about it together. We're in it together. Да, както Виктория каза, ние сме в един отбор от една страна да улавяме повече въглерод и да помагаме на климата. Земеделието като цяло има огромен потенциал, както да е, като каза, между 65 и 85% от въобще световния
нали, световния пазар на въглеродни емисии и нали, нужни са ни реални помощта на българските фермери, защото реално миналата година поне беше така, че те имаха хора, които искаха да купят сертификати, но нямаха достатъчно. Тоест, реално има нужда от повече земеделци, повече площи да се включват и да, нали, да улавят повече въглерод и да, нали, съответно пак ползата за нас ще бъде, че нали, пари ще влизат пак в България. И така. Well, okay. It was really pleasure. Until Благодаря ви за вниманието и ще очаквам вашите въпроси. next time. And bye. Take Чао, care. чао. Bye. Ciao. Adios. The cows are